Слава на Бога! Господи, благодарим Ти, че Ти продължаваш да стоиш на трона. И Ти благодарим, че Ти продължаваш да имаш думи за нас. Думи на надежда, думи на мир и думи на бъдеще. Помогни ни, Господи, да чуваме Твоят глас и да го изпълняваме. Помогни ни да чуваме Твоите думи и да вървим след тях. Помогни, Господи, на нашето неверие и ни дай вяра, че най-доброто предстои. И нека Църквата Христова да каже амин. Колко от нас вярват, че най-доброто предстои? Нека да кажем, аз вярвам. Аз вярвам, че Бог твори в моят живот. Можем ли да изповядаме това? Аз вярвам, че Бог твори в моят живот. Какво може да сътвори Бог в твоят живот? Добро или зло? Какво може да сътвори Бог в твоят живот? Бъдеще или безнадеждие? Библията ни казва, аз давам добро на моите деца. Ако някой ми поиска хляб, няма да му дам камък. Аз имам мисли, ни казва Библията. Аз имам мисли за бъдеще и надежда. Исус дойде на тази земя, защото имаше мисли за бъдеще и надежда, а не мисли за наказание. Исус имаше мисли за това, как ще ни освободи от греха. Исус имаше мисли за това, как ще ни даде добро бъдеще. Исус имаше мисли за това, да ни отърве от клопката на нечестие и да ни постави в новия живот, който Той дойде за да създаде. Дявола беше дошъл, за да намисли зло. В Едемската градина дявола дойде и каза, истина ли казва Бог? Наистина ли е така, както Той говори? Наистина ли е така, както Той ви казва? Да, Бог съществува. Да, вие всеки ден, всяка вечер си говорите с Него. Но дали ви казва цялата истина? Дали е точно така, дали са точно така нещата, както ви ги представя? И така дявола вкара съмнението в човека. И съмнението беше корена на злото в нашия живот. Съмнението беше корена на греха в нашия живот. И така се роди греха. И човека се греши. И се отдалечи от своят Бог. И Бог каза, аз искам отново да имам общение с моето творение. Аз искам отново съмненията да си тръгнат и да дойде любовта. Аз искам отново греха да отстъпи и да дойде правдата. Затова ще изпратя моят единороден син, за да не погине нито един, който вярва в мен, но да има вечен живот. Затова ще изпратя моят единороден син, за да не погине нито един, който вярва в мен и да има обещания тук на земята. Живот на добро, на бъдеще и на надежда. Това е нашият Бог. Бог, който говори добро. Бог, който прокламира добро. Бог, който чрез Словото си задвижва промяната в нас. В Битие ни се казва, в началото бе Словото и Словото бе у Бога и Бог каза да бъде... Какво каза Бог? Да бъде светлина. И светлината стана. И Бог видя, че това е добро. Бог е създател. Бог твори чрез Своето Слово. Бог твори чрез Своите думи и Той твори добро. По същият начин, хиляди години по-късно, Бог продължава да поглежда към тъмнината на твоят живот и да казва да бъде светлина. По същият начин, хиляди години по-късно, Бог продължава да поглежда към хаоса на твоето съществуване и да казва време е за моя ред. Време е за светлината. Време е да възпроизведеш добро. Защото има добър творец в живота ти. Защото ти не си сътворен от злото. Ти си сътворен от доброто. Да, злото те е излъгало. Злото те е накарало да отстъпиш. Злото те е накарало да стъпиш в страни. Но аз отново идвам с моите думи, които творят и ти казвам, има възможност да бъде светлина в твоят живот, ако ми позволиш да творя в него.
Има възможност да има радост в твоето бъдеще, ако ми позволиш аз да го управлявам. Има възможност да има небесна намеса в твоето съществуване, ако ми позволиш аз да бъда Бог на твоя живот. Да бъде светлина. И стана светлина. И светлината беше добра. Защото беше създадена от добрият Бог. Така казва Господ. Господ, който е сътворил небето и го е разпрострял. Който е разтлал земята с производните й. Който дава дъх на людите. Аз, Господ, те призовах в праведност. И като хвана ръката ти, ще те пазя. Аз, Господ, те призовах в праведност и искам да хвана ръката ти. Аз, Господ, те призовах за добри дела и искам да държа ръката ти, за да съм сигурен, че ще можеш да победиш злото. Аз, Господ, те призовах за добър живот и искам да хвана ръката ти, за да творя добро в него. Аз, Господ, те призовах за добър живот и искам да хвана ръката ти, за да те измъкна от онова, което врага дойде, за да намисли. Аз съм Господ и държа ръката на моите люди, защото те са мои деца и аз ги познавам по име. Това е любовта на Бог, която дойде да се излее в нашия живот. Това е любовта на Бог, която идва за да промени съществуването ти. Любов, която протяга ръката си, за да те спаси. Дявола идва с отхвърляне, с омраза, с нечистота. Дявола идва за да съсипе плановете на Бог за живота ти. А Исус идва и ти казва, не бой се, аз знам къде си попаднал. Не бой се, аз познавам твоите съмнения. Не бой се, аз познавам твоя страх и идвам за да държа ръката ти. Защото знам, че не можеш да се справиш сам. Колко от вас знаят, че не могат да се справят сами? Колко от вас знаят, че са неспособни да победят греха? Исус идва и ти казва, ти не си сам. Аз идвам, за да държа ръката ти. Ти не си сам. Аз идвам, за да държа ръката ти и заедно да побеждаваме. Това направи Исус. Исус дойде на тази земя. Видя кой иска да го следва. Огледа се и каза, вървете след мен. Оставете досегашния си живот и тръгнете след мен. Оставете досегашните си планове и тръгнете в моите стъпки. И там аз ще държа ръката ви. И там ще виждате чудеса. И там ще преживявате небесна намеса. Защото вървите в моят път и аз изработвам стъпки на правда, в които да ходите. Аз изработвам стъпки на благоуспяване. Аз изработвам стъпки, в които небесното царство да слезе във вашия живот. Помним ли какво заръча Исус? А когато се молите, молете се така. Да дойде твоето царство. Да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Знаете ли какво означава това? Греха дойде, за да изяви волята си в нашия живот. Греха дойде, за да ни постави на мястото, на което ние нямаме надежда и живеем в мрак. Исус каза, аз знам какво направихте. Аз знам вашите предателства. Аз знам вашия грях. Знам как дявола погуби живота ви и знам, че вие се намирате във волята на греха. Но ви давам сила да победите тази воля, като извикате волята на небесата във вашия живот. Като извикате силата на небесата във вашето ежедневие и тогава, където и да се намирате, в каквато и трудност да попаднете, може да застанете и да кажете, Господи, аз съм слаб, но нека Твоята сила да властва в живота ми. Господи, моята воля не може да се справи с греха, но нека Твоята воля да царува в живота ми. Господи, аз се намирам в нечистота, но избирам Твоята воля на правда
да царува в моят живот. И аз ще продължа да я търся. Защото продължавам да искам да бъда хванат за ръка със Спасителя. И Той да ме води на места, на които да чувам Неговият глас. Защото Неговият глас твори добро. Така казва Господ, който е сътворил небето и го е разпрострял. Аз, Господ, те призовах в праведност и като хвана ръката ти, ще те пазя. Аз съм Господ, това е моето име и няма да дам славата си на друг, нито хвалата си на изваяните идоли. Ето нещата, предсказани от началото, се сбъднаха и аз ви известявам нови, преди да се появят, казвам ви ги. Ето нещата, които казах от начало, се сбъднаха. И сега ви казвам нови. Какво каза Исус? Аз идвам, за да ви хвана за ръка и вие да вървите в моите стъпки. Аз идвам, за да прокламирам живот. Аз идвам, за да ви кажа, че моята воля има възможност да царува в дните ви. Ето всичко онова, което казах до сега, се сбъдна. Ето казах да се сътворят небесата. И те се сътвориха. И това беше добро. Ето казах хаоса да отстъпи и да дойде моето творение. И се случи. Ето казах тъмнината да отстъпи и да дойде моята светлина. И се случи. И сега по същият начин моите думи на Творец идват във вашия живот и имат сила да се случат. По същият начин моите думи на Творец идват в твоят живот и имат сила да задвижат промяната. Защото аз съм Бог, който твори добро. Да, дявола дойде, за да посее съмнение и да те извади от мястото на добро. Но Исус идва със своето обещание и ти казва, моите думи продължават да са неотменими. Аз продължавам да съм началото и края. Моите думи продължават да са вечни. Моите думи продължават да имат силата на Творец. И аз не мога да бъда спрян от греха. Единственото нещо, от което мога да бъда спрян, е от самия теб. Защото аз не съм натрапник. Призови ме в ден на напас. И аз ще изговоря моите думи на Творец в живота ти. И ти ще бъдеш спасен. Призови ме в ден на криза. И аз ще изговоря моите думи на снабдител в живота ти. И ти ще бъдеш спасен. Призови ме в ден на напас. Аз, Господ, те призовах в праведност. И като хвана ръката ти, ще те пазя. Аз съм Господ. Това е моето име. И няма да дам славата си на друг. Обърни се до човека до теб и му кажи, Бог не дава славата си на друг. Нито ще дам хвалата си на изваяните идоли. Хората обичаме да си изваиваме идоли. Хората обичаме да си правим Бог по наш образ и по наше подобие. Обичаме да сътворяваме богове в живота си. Но Бог казва, аз няма да дам славата си на друг. Във 2 Тимотей 3 глава, във 2 Тимотей 4 глава, извинявам се, 3 стих ни се казва, защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение, но понеже желаят да слушат новости, ще си съберат учители по своите страсти, за да им гаделичкат слуха и като отвърнат ушите си от истината, ще се обърнат към басните. Амин. Исус казва, в последни дни ще има друго благовестие. В последни дни хората ще си измислят някакъв друг Бог. В последни дни хората ще продължават да вярват в Бог, ще продължават да имат блага вест в живота си, ще продължават да вярват в Твореца, но ще си го направят по свое подобие. Ще си направят басни, които да им харесват. Ще си направят Бог, който да им отърва. Ще си направят Бог, който да им харесва. Но аз няма да дам славата си на други богове. Аз няма да дам славата си на тези, които идват да заместят
истинската вяра. Често ние превръщаме Бог в образ по наше подобие. Казваме, Господи, сега ще отворя Библията на произволна страница, говори ми. Намираме се в трудност, искаме някакси да потъркаме Библията, Исус да излезе като някакъв дух и да си кажем три желания и Той да ги изпълни. Мислим си, че Исус е някой, който имаме звънче на вратата, почукваме му и Той идва, за да ни избави. Не. Не е така. Това е Бог по твоя образ. Това е Бог по твоето подобие. Библията ни казва, че Исус идва и говори на сърцата на всеки един и говори за промяна. Исус идва и говори и ти казва, аз знам, че се намираш в грях и не искам просто когато си в ден на напаст да ме призоваваш. Аз искам да държа ръката ти през всеки един ден от твоя живот. Аз не искам просто когато си на върха на успехите си да си казваш, благодаря ти Господи, браво, много ми помогна, харесва ми да съм тук. Не, Бог ти казва, аз искам във всеки един ден от твоя живот, аз да бъда твой баща, ти да бъдеш мое дете и да продължаваш да ходиш в стъпките на правда, които аз идвам да изработя в живота ти. Има два пътя. Единият е път на добро и другият е пътя на зло. Има два пътя. Единият е пътя на Божията воля за нашия живот, другият е пътя на дявола, нашия собствен път за нашия живот и чрез него дявола работи в живота ни. Има два избора. Ние искаме да размешим нещата. Да кажем, Господи, аз искам Твоята воля, но по моя начин. Господи, аз искам Ти да ме държиш в ръката си, но по моят път. Господи, аз искам да вървим заедно, но по моите пътеки. И идват трудности. И започваме да се питаме, къде си, Господи? Защо не чувам гласът Ти? Защо няма чудеса в живота ми? Защо не намирам този мир, за който ти ми говориш? И тогава е времето, в което трябва да се осъзнаем и да кажем, Господи, не моята воля, а Твоята да бъде в моят живот. Не Твоето царството на греха да бъде, а Твоето царство да бъде в моят живот. Не случайно Исус каза, когато се молите, молете се така, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство. Защото Исус познава нашето естество и Той знаеше, че ще има царства на неправда в живота ни, които ще искат да ни повлияят. Ще има царство на зло в живота ни, което ще иска да отнеме царството на добро. Ще има гласове на съмнения, които ще викат в живота ни и ще пречат на гласа на надежда да заживее в нас. Затова Исус каза, извикайте моето царство в живота си. Извикайте моята воля в дните си и тръгнете по моят път. И аз ще ви държа за ръка. Яков, трета глава от втори стих надолу четем. Всички ние често грешим. Ако човек е безгрешен в говоренето, значи е съвършен и умее да владее цялото си тяло. В устата на конете поставяме юзда, за да ни се подчиняват и така владеем цялото им тяло. Същото е и с корабите, макар че са така големи и движени от силни ветрове. Едно малко кормило ги управлява и те отиват където пожелая водача. Езикът ни също е малка част от тялото, но се хвали с големи неща. Помислете само какви големи гори могат да бъдат подпалени с едно малко пламъче. Езикът също е като огън, като свят на зло сред частите на тялото ни. Той заразява цялото тяло. С него славим нашият Господ и Отец, а после пак с него проклинаме хората, създадени по Божие подобие. Благословение и проклятие излизат от една и съща уста, а не трябва да бъде така, братя и сестри. Ако сърцата ви са пълни с горчива завист и егоизъм, не се хвалете с мъдростта си, не прикривайте истината с лъжа, такава мъдрост не е отгоре. Тя е земна, плътска, дяволска.
Защото където има завист и егоизъм, там цари хаос и всякакво зло. Миналата неделя говорихме за силата на нашите думи. И днес продължавам нашата поредица и да говорим за това какъв език трябва да имаме като християни. Езика на вярата. Какъв е езика на вярата? Има език, който Бог иска да знае. И това не е език на страх и неверие. Има език, който Бог иска да знаем, и това не е език на отчаяние. Това е език на вяра. Думи на бъдеще и надежда, които имат сила да задвижат промяната не просто в самите нас, а на хората около нас. Когато едно дете се роди, няма нужда да го убеждаваш, че трябва да започне да говори на твой език. Нали така? То просто започва да говори езика на заобикалящата го среда. Никой не отива при детето и да започне да го убеждава. Слушай сега, да знаеш, ние тук говорим на български, трябва и ти да започнеш да говориш на български, защото просто няма да се разбираме. Не. Детето се ражда и то започва да говори езика на заобикалящата го среда. Ето защо е толкова важно ние да променим езика си. По същият начин ние трябва да внимаваме каква е заобикалящата ни среда. Какъв е езика на тези, които ни заобикалят? Какъв е езика на тези, които позволяваме да говорят в живота ни и да не допускаме думите на зло, на неверие и на несигурност да завладяват умът и устата ни? Яков ни казва, внимавайте, внимавайте в говоренето си, защото точно както едно пламъче може да запали големи пожари, по същият начин и твоя език може да направи големи пакости. По същият начин и твой език може да промени цялата посока на живота ти. Въпреки че езика е малка част от твоето тяло, той може да породи огромни последици за теб. Въпреки че езика е една малка част от твоето тяло, то може да има, той може да допринесе за големи последици в дните ти. Ето защо е толкова важно да променим езика си. Променяйки езика си, ние променяме резултатите в следствие на нашето говорене. Променяйки езика си, ние променяме резултатите, които постигаме чрез нашето говорене. Думите могат да водят до разруха, но също така могат да водят и до изграждане. Думите могат да съсипват взаимоотношения, но също така могат и да ги изграждат. Думите могат да те поставят в мястото на депресия, на тегота, на невъзможност да излезеш от мястото на неправда. Но също така, гласовете, които достигат до твоите уши, думите, които идват до твоето сърце, могат да те изварят от мястото на тегота и да те поставят в мястото на Божието царство. А Божието царство, какво разбрахме, че е? В Божието царство Бог твори с Неговите думи, а Той твори добро. В Божието царство Бог е Твореца, а Неговите думи идват и Библията ни казва, моите думи за твоят живот са да и амин. Моите думи за твоят живот идват, за да задвижат промяната. Моите думи в твоят живот идват, за да те изварят от мястото на което дяволът говори и да те поставят на мястото, на което Твореца говори. Думите са силно оръжие в живота на всеки един. Точно за това е важно да се научим да говорим езикът, който Исус иска да говорим. Език на правда и на чистота. Исус дойде и каза, аз поставям нови думи в живота ви. Думи на блага вест. Думи на бъдеще. Думи, с които ще стигнете до краищата на земята и ще кажете на всеки човек, че аз съм Господ на силите. Хората им се струваше невъзможно това. Учениците стояха и се чудеха как това ще се случи. Как ще стигна до краищата на земята само с думите на блага вест, които имам в живота си. Как ще стигна до краищата на земята с моите собствени думи? И тогава Исус каза, няма да можете сами. Вашите думи са запалени от ада.
Вашите думи от Едемската градина и от грехопадението насам са запалени от съмненията на дявола. Затова ще отидете на едно място в горницата, на което ще чакате нова сила в живота си. Ще отидете в горницата и ще чакате промяна на вашите езици. Ще отидете в горницата и ще чакате силата на Святия Дух да ви изпълни. И тогава ни казва Библията, настана денят на Петдесетница и огън от небето слезе и всички започнаха да говорят какво? Нови езици. Настана денят на Петдесетница и огън от небето слезе и изгори думите на неправда. Огън от небето слезе и изгори думите запалени от ада и постави началото на силата на Святия Дух в живота ти. Каква сила има в устата ти? Сила на нечестие, сила на клюка, сила на интрига, сила на несигурност или силата на Святия Дух, която ти казва за всичко имам сила. Чрез Христос, който ме подкрепява, ще ида по целият свят и моят живот ще бъде свидетелство, че Господа на силите се грижи за мен. Какви думи има? Думи на надежда или думи на отчаяние? От устата на човека, изпълнен със Святия Дух, излизат мечти. Излиза надежда за добро бъдеще. Излиза любов, която Исус дойде за да постави. Какво излиза от твоята уста? Позволяваш ли дявола да дойде с огорчение в живота ти? Позволяваш ли съмнението да обхване сърцето ти? Изгони съмненията, защото знаем примера на Адам и Ева. Как съмненията правят място на нашето падение. Съмненията ще те докарат до падение, но думите на Святия Дух ще те поставят на място, на което Бог ще подновява силите ти и ти ще имаш сила да ходиш победоносно. Ефесяни 4 глава 29 стих ни казва: никаква гнила дума да не излиза от устата ви, а само от онова, от което хората се нуждаят, което е добро за духовното им изграждане, така че да помага на онези, които ви слушат. Павел ни казва: нека от устата ви да излизат думи, които допринасят за изграждане. Нека от устата ви да излизат думи на добро. Нека от устата ви да излизат думи, които дават надежда в хората. Нека от устата ви да излизат думи, от които хората имат нужда да чуят и да се променят. Нека да го прочнем отново. Говорете само това, което хората се нуждаят, което е добро за духовното им изграждане, така че да помага на онези, които ви слушат. Какво помага това, което говорите на онези, които ви слушат? Помага допълнително да посее, допълнително да се разрасне омразата в живота им или покривате тяхните думи на омраза с любов? Какво достига до ушите ви? Думи, които ви помагат все повече да потънете в съмнения или думи, които ви изграждат и ви поставят на мястото, на което Бог ви държи в ръката си? Това ни казва Библията в Ефесяни. Внимавай какво говориш. Твоите думи нека да бъдат думи на изграждане. Твоите думи нека да бъдат думи на онова, което хората имат нужда да чуят за тяхното духовно освещение. Но и нека да обърнем. Внимавай какви думи достигат до ушите ти. Думи, които допринасят за твоето изграждане или думи, които допринасят за твоето разграждане, за твоята деградация, за твоето неверие. Ако няма нищо добро, което да кажеш, ако устата ти е пълна само с думи, които запалват клюка, интрига и неверие, се нуждаеш от силата на Святия Дух в живота си. Сила, която слезе в денят на Петдесетница, за да запали езика ти за нови думи. Изповед на вяра. Това дойде
Исус и направи в нашия живот. Това се случи в денят на Петдесетница. Ние започнахме да имаме нова изповед в живота си. Изповедта на отчаянието се отегли. Изповедта на безнадеждието и на мрака се отегли. Защото ние видяхме алтернативата на доброто. Алтернативата на доброто е живот в Божията ръка. Алтернативата на доброто е ти да бъдеш до Творец, който чрез думите си твори добро в теб. И ако си част от това царство, ако си позволил на този Бог да говори в дните ти, ако си позволил тези думи да творят в живота ти, тогава и твоята изповед се променя. Защото и твоите очаквания се променят. Какви са очакванията за бъдещето, което имаш? Очакваш някакъв абсолютен хаос, безнадеждие и зло? Или очакваш онова, което Бог ти е обещал? Дяволът иска да те вкара в място, на което да очакваш зло. Да казваш, този свят лежи в лукавия и не ме очаква нищо добро. Този свят лежи в мрак и ще става все по-зле. Това са думите на дявола в живота ти. Нищо, че звучат библейски. Исус дойде на тази земя и каза, този свят лежи в лукавия, но аз ви давам сила да победите злото. Този свят лежи в мрак, но аз ви давам светлината, чрез която да изгоните този мрак. Този свят лежи в безнадеждие, но аз ви давам надежда, чрез която да стигнете до краищата на земята. Този свят ви постави във волята на дявола за живота ви, но аз идвам и ви казвам, че е време да повикате моята воля във вашия живот. Нека да кажем, Господи, нека Твоята воля да бъде в моят живот. Както на небето, така е в моите дни. Думи на добро. Думи на вяра. Думи на надежда. Каква е твоята изповед? Какво виждаш в живота си? На кой позволяваш да говори в дните ти? Яков ни казва, езика е като пламъче, което разпалва пожари. Разпалваш ли пожарите на добро? Разпалваш ли пожара, който Святия Дух дойде да запали? Разпалваш ли пожара на приемане? Или разпалваш пожара на отхвърляне? Разпалваш пожара на съмнение? Разпалваш пожара, който дявола дойде да запали? Библията ни казва, отново Яков го говори, че има зараза в нашия живот. Че егоизма идва и заразява дните ни. Че егоизма идва и заразява езика ни. Че този пожар на неправда идва и заразява цялото ни съществуване. Виждали ли сте заразени хора? Хора, които сеят зарази. Толкова неверие, толкова неправда, толкова клюка, толкова съмнение излиза от устата им, че заразяват всички, които са около тях. Виждали ли сте такива хора? Яков ни предупреждава да не ги слушаме. И самите ние да не бъдем такива. Яков ни предупреждава да се пазим от зарази. Да се пазим от зарази, които идват да отнемат вярата ни. Да се пазим от зарази, които идват да ни поставят в мястото на безнадеждие. Следващият път, когато дявола дойде с мисли на огорчение в живота ти. Следващият път, когато погледнеш към твоето бъдеще и видиш зло. Следващият път, когато се замислиш за онова, което ти предстои и в тебе няма мечти за онова, което Бог може да направи. Се върни при Святия Дух и се отърви от заразата на греха. Заразата на греха не е просто порок в живота ти. Битие много ясно ни каза, че заразата на греха се пося чрез съмнението. Истина ли казва Бог? Истина ли казва Бог, че може да те избави? Истина ли казва Бог, че утрешният ти ден е в Негова ръка?
Истина ли казва Бог? И тогава идва примера на тези мъже, които казаха, даже и да не ни избави, ние ще продължим да му служим. Даже и да не ни избави, ние ще продължим да имаме думи на блага вест в устата си. Даже и да не ни избави, ние няма да се преклоним пред тези измислени богове, защото вярваме в Бога на силите, който продължава да царува и който непременно има добро за нашия живот. Ако не на тази земя, то във вечността. Това е увереността, която намерихме, когато Исус дойде на тази земя. Исус дойде в един свят на отхвърляне, на зло и на нечистота, за да даде нови думи, да даде нова посока, да даде ново слово, което ти казва, време е да излезеш от нечестието, защото Божието царство стана достъпно за теб. Обърни се до човека, към човека до теб, и му кажи, Божието царство е достъпно за теб. Отдайте на Господа слава и могъщество. Отдайте на Господа дължимата на името му слава. Гласът Господен е над водите. Бог на славата гърми. Господ гърми над големите води. Гласът Господен е силен. Гласът Господен е величествен. Гласът Господен троши кедри. Гласът Господен разцепва огнените пламъци. Гласът Господен разтърсва пустинята. Гласът Господен прави да раждат кошутите. Господ седна цар на потопа. Да, Господ седи като цар довека. Господ ще даде сила на людите си. Господ ще благослови людите си с мир. Не позволявай на трудностите да определят поведението ти, нито на обстоятелствата да определят съдбата ти. Позволи на гласът на Господа да бъде този, който е твоя път и показател. Позволявай на думите на Господа да бъдат тези, които творят надежда в теб. Позволи на думите на Господа да се излеят в теб богато и да сътворят ново творение в теб. Творение, което вече не се съобразява с греха. Не се съобразява с говоренето на нечестия. Не се съобразява с езика на омразата. А говори това, което преизпълва сърцето. А то е любов. Любов, която дойде да се излее във всеки един. И да прокламира новите думи, които Бог има за нас. Исус каза, има нов ден за твоя живот. Аз дойдох, за да ви го кажа. Аз дойдох, за да засвидетелствам любовта си към вас. Аз дойдох, за да умра и да възкръсна, за да изговоря новите думи, за да сътворя новия ден, за да сътворя новото начало за всеки един, който се осмели да ме потърси. Господи, благодарим ти за думите, които имаш за нас. Благодарим ти за Словото, което има животворна сила в нашия живот. Благодарим ти, Господи, че Твоите думи са да и амин за всичко, което правим в Твоята воля. Амин. Смърт и живот. Смърт и живот има в думите, ни казва Словото. Ако се питаш дали Бог е в сърцето ти, дали Бог благоволява в онова, което говориш, ако се питаш как да разпознаваш пратениците на Бог в живота ти и пратениците на дявола в живота ти, се замисли, думите, които излизат от устата им, живот ли раждат или смърт? Думите, които излизат от устата им, изграждане ли раждат или разрушение? И ако видиш, че думите на хората, на които си позволил да влияят в живота ти, раждат смърт, огорчение и съмнение, им кажи, приятелю, това са думите, които дявола дойде да посее в Едемската градина. Време е да промениш езика си или няма да имаш право да говориш в живота ми. И същото нека се обърне към нас. Ако усещаме, че думите на смърт започват да
пират от устата ни. Ако усетим, че думите на съмнение и на безнадеждие започнат да ни завладяват, е време да се върнем обратно в скришната си стаечка и да кажем: Господи, аз не искам да бъда завладян от думите на ада в моя живот. Аз искам да бъда завладян от думите на Небесното царство. Нека Твоята воля да бъде, нека Твоето царство да царува, както на небето, така и в моите думи, така и в моите действия, така и във всичко, което правя. Библията ни казва: вяра без дела е мъртва. Тоест, ако видя вярата ти, а не видя делата ти, ще знам, че вярата ти е мъртва. По същият начин е и с думите. Вяра без променен език е слаба. Ако видя вярата ти, а не видя думи на живот от устата ти, означава, че ти си погълнат от заразата на нечестие. Има два пътя. Пътя на добро и пътя на зло. Нека да ги разпознаваме. Бог ни благославя. Успешна седмица на всички. Нека Божията благодат да бъдат с всички нас. Слава на Бога!